Доколкото разбрах, има вече организирана среща от колегите от Изпълнителна агенция за рибарство и аквакултури следващата седмица в района на Черно море, заедно с съсловните организации, с рибарите, с представители на научните среди, Института по океанология, Института по рибни ресурси, неправителствените организации, за да се обсъдят и с тях въпросите, които са свързани с превантивните мерки, които се предвижда да бъдат заложени. Така че подобни теми може би ще бъдат предмет на разговор там. Иначе, що се отнася до научните данни, информацията, анализите, които се правят, знаете, че вероятни причини за смъртта на делфините биха могли да бъдат заболявания, биха могли да бъдат морски течения, биха могли да бъдат заплитане в рибарски мрежи и удавяне от това. Тревожна е тенденцията. 108 случая до сега, наистина трябва да се вземат мерки. Но те са разборени направо. Няма как да е заболяване в случая. В случай, че има открит труп на делфин. Делфините са защитен вид по смисъла на българското законодателство, закона за биологично разнообразие. Има изключително строги разпоредби за това. И наказателния кодекс предвижда наказания. Предвижда се и затвор до 5 години, ако има умишлено нараняване или умишлено причинена смърт на защитен вид. Тоест категорично може да се каже, че не са уточението през което беше. Не ви разбрах. Уточението през което беше на войните. Това, което обвиняват. Това учените може би трябва да се произнесат. Аз нямам така научни информации или данни, които да доказват това. Вчера беше съобщено, че уловът е забранен там в този район. Министърът на земеделието и храните издава заповеди с забрана и разрешение за улов на цялата територия на страната, включително и в акваторията на Черно море, така че министър Танева се ангажира с това при определяне на зоните, където има концентрация на популация на делфини, да бъде издадена такава заповед. Надявам се, че колегите от Института по рибни ресурси, учените да се произнесат за това, да определят точно местата, за да може съответно да се предприемат такива мерки. Има ли разрешение от третия министър за италианските отпадъци в България? Разрешения се издават регулярно. Мисля, че и на 3 юни има разрешение за оползотворяване на отпадъци на територията на България. Тъй като доста така притеснения възникнаха покрай тази информация, че едва ли не в България ще се складират, ще се депонират, ще се засипе България с отпадъци. Още веднъж ясно искам да кажа, забранено е депонирането на територията на страната ни на каквито и да било отпадъци. Цялата логика на законодателството, на европейските политики е оползотворяването на отпадъци, използването на отпадъци като ресурс, това число и за произвеждане на топлоенергия, електроенергия. Знаете, в много държави това се прави, рециклират се отпадъците, използват се за производство на топлоенергия, на електроенергия. Само единствено за целите на оползотворяване може да се извършва превоз, трансграничен превоз на отпадъци. Има си регламент, това е на територията на целият Европейски съюз, така че няма основания за притеснения. Трябва да проверя, защото не издавам аз разрешението, ресорния заместник министър, но информацията от колегите ми е, че регулярно се издават за територията на страната и в миналите години. Това не е нещо чрезвичайно, не е нещо, как да кажа, извънредно. Знаете, че и циментовите заводи имат възможност да работят на такъв режим, че да използват така нареченото RDF гориво. Това са преработени отпадъци, които допълват горивото и се генерира топлоенергия, включително и
проектът на Столична община в последващата фаза предвижда точно това. Произведеното RGF гориво да бъде изгарено за целите на производство на топлоенергия и електроенергия. В България също има отпадъци, пък, които се събират и се транспортират навън. Имаме и примера с проектът, който се изпълнява по швейцарската програма. Знаете, че се предвижда цялостно прочистване на територията на страната от каречните стари и останали пестициди, които ще бъдат събрани и транспортирани, за да бъдат обезвредени. Само единствено спазвайки иерархията на отпадъците за оползотворяване, за рециклиране, за повторна употреба, това е позволената дейност на територията на целия Европейски съюз.